част от коментара на Злати Златев, един от хората, които сложи началото на това състезание. Минута до завръщането на джедаите. Империята отвръща на удара.
За достойно спрещане един много труден сезон в българския автомобилен спорт през 2013 година, но това не е новина, както последните няколко години стана факт. Започваме веднага с наблюдаването, защото тази година, знаете, под шапта на Бориска Разия по автомобилен спорт има страшно много спорта и дисциплини. Видите колко много клуби има тук, трябва да се стегнем да ги разгледем днес всичките. За хората, които се борили, се състезавали през целия сезон и сега напълно заслужено, естествено, ще си получат своята награда. Както виждате, аз съм в изключително приятна и красива компания на подиума. След малко ще сляза от него, тъй като оттам ще ми е по-лесно да оперирам с всички тези лица с награденията, докато тези красиви дами ще асистират заедно с Вероника Стефанова, мисля, победила 2013 година, да видим кой ще вземе титлата за 2014. Те ще асистират на нашите гости, които също ще връчат награди. I participate a lot of international rally in Bulgaria for long years. So I have a lot of good friends, Iliev, Donchev, I didn't see Donchev, where is Donchev? Hello my friend, best regards to everyone. Now we are here for a new project, not for competition, me. And a new challenge. For that I would like to thank you for Mr. Kozdakov, President of Bulgaria. Извинявайте на първо. Познавате се с господин Вулкан, ще е добър приятел с господин Илия, господин Дончев, от много години участва в българските елита. Има много победи и сега сте ни представили нов проект с помощта на господин Костов, приятел на БФАС. Надявам се за близко бъдеще. Чес, I would like to explain now what is it. This is new kind of challenge. We do always in the city center, very close to spectators and high level competition. And the main thing is no budget with the car. Основното нещо за този проект, че винаги се състезавате с центровете на градовете, много близко до публиката, много висока нормална конкурентна способност, много изравнени възможности и нисък бюджет. Until now, in 3 years, 110,000 spectators in our organization, in our events in Turkey. So people interest a lot. Car, very funny, very nice to drive, very nice to spectate. За последните 3 години над 100 000 зрители в Турция, много интересен автомобил, много интересен лесен за каране и много атрактивен за публиката. So, we would like to be here in 2014 in V1 Bulgaria. Бихме искали да бъдем тук и през 2014 година в България. We have V1 Moldova and we have Turkmenistan. Вече имаме шампионати в Молдова и Туркменистан, първите държави извън Турция, където провеждат тези надпревари. With Bulgaria, it will be fourth country. България ще бъде евентуално четвърта държава, където ще има такива надпревари. After fifth country, we will organize V1 International. След като се съберат 5 държави с такива шампионати, ще организираме и международна купа. And national championship, national V1, besides national V1, we have international event in Bulgaria. Освен национално състезание в България, ще организираме международно състезание с този шампионат в България. And the main thing is, when we won international, the prize for the podium, it will be big money. Естествено ще има големи парични награди за тези, които стигнат до подиум. And hopefully some drivers, some new drivers, some known drivers, we will see next year in V1 Bulgaria. See you. If talented driver can interest with interested drivers can contact with Katarina. With her. А тези, които се интересуват, знаете как ще установим точно при кого трябва да се направи контакта. Иначе господин Шък се надява нови, вече добре познати пилоти да участват в V1, както се казва този шампионат, до година. Благодаря ви. Благодаря ви. Благодаря ви. Благодаря ви.
и трябва да ви кажа, че тази година за първи път виждам толкова много хора. Включително тук с Тони Абдамов, известник Труд, споделих на влизането в зона, че тук хората са повече от 80%, повече отколкото на спортист на годината. Значи това не е случайно. Значи вие сте работили, федерацията е работила. Използвам случая да поздравя председателя Козликов, управителния съвет и всички вас, за това, защото за да стане това награждаване с тези близо 200 купи, явно, че е имало голяма, голяма дейност. Значи, федерацията върви в правилна посока. Другото, което ми направи впечатление, страшно много нови лица. Това също е много добре. Разбира се, има и лица. Тук ние ще покажем един наш бивш автомобилен задател на 91 година, който е в не по-лоша кондиция от нас. Но има много, много нови лица, които подемат новия полъх на автомобилния спорт, защото автомобилния спорт е нещо велико. Когато говорим за автомобилен спорт, тук са всички компоненти от шофира и безопасно. Това не значи, че когато ти караш бързо, не можеш да караш. Напротив, за да караш бързо, трябва да бъдеш много добър водач. И автомобилният спорт помага страшно много за подобряване на безопасността в България. И трябва да ви кажа, че в последните години и половина две убитите по нашите улици и пътища са почти с 45% по-малко. Това, затова и вие работите в тази връзка. Но понеже купите са много, времето е малко, от сърце искам да пожелая весела Коледа и успешна нова 2014 година. На добър час! Благодаря, господин Акин, председател на Съвета. Господин Акин, давайте. Господин Чуйко, заповядайте. Господин Георги Славейков, също се прави на сцената. Господин Славейков. Сърце за поканата, която получихме, което показва, че ние, старите пушки, старите майстори на спорта по автомобилизъм, сме удостоени с тази награда и не сме забравени. Това е най-важното. На всички присъстващи и на техните семейства пожелавам от името сме градените, здраве, дълголетие, късмет в живота и всичко най-хубаво. Да кажем тук, какво е дълголетието? Какво дължи дълголетието? Уважаеми присъстващи, благодарение на автомобилния спорт, който ме научи на ред, точност и дисциплина,
които са оказали голямо влияние в живота ми. Живота ми това значи 90 години. Често пъти ми казват, абе, другар инженер, какво правиш това време в тая криза да гониш 90 години? Казвам, абе, това е божа работа. Но на всички автомобилисти, участници в рали състезания, пожелавам големи успехи и умната. Колеги, уважаеми дами и господа, аз тези хубави думи, които каза Роберт, с него много години сме заедно били в автомобилния спорт, искам само да потвърдя думите му, които той ги изрече тук, че наистина автомобилният спорт е един спорт, който учи на дисциплина. И това винаги сме давали примери с нашите автомобилни състезатели, че те, за да постигнат големи резултати, първо са и дисциплинирани като водачи. Така че това е пример, който е за подражание. Искам накрая да благодаря генерацията за това, че са сетили малко и за старите пуши, така както каза Робен, защото историята е хубаво да се забрави. Вие сте хората, които продължавате и които ще дават новите резултати. Достижили здраве на вас, на семействата ви и до нови срещи. Всичко добро за нова година. Само се пита, господа, една специална награда от господин Стоян Апостолов за господин Чубриков. На момент да добие търговски вид. Заповядайте, господин Апостолов. Предполагам, че всички колеги и ме познават, особено господата тук зад мен, защото аз съм бил с тях. Аз дължа много на господин Чубриков, защото не съм имал възможност до сега на такъв форум да си призная. За мен той е първият учител в автомобилния спорт и искам в знак на уважение да му поднеса тази награда, която представлява един колан, която е адресирана до Илия Чубриков, моят първи учител по автомобилизъм, с дълбоко уважение и пожелание за дълголетие. Спортен живот, имам няколко спомена, които никога няма да ги забравя. Един от спомените, не знам, малко, може би знае, че съм карал мотоциклет и карах на едно колело, когато спечелих един мотокрос, който беше на Шипка, с публика над 100 000 билетчета продавахме по 10 стотинки, тогава 500 кубика, аз бягах 350 и 500, 500 кубика спечели първо място и ме грабнаха с мотоциклета, както спирам горещи аз в мотоциклета. Втория случай имам един в Турция, когато спечелих гюбетин рали на площада, когато ги режирах, там ми грабнаха също. И сега това е третия случай, който никога няма да го забравя, за вниманието, което за един човек, който съм направил уважение и съм показал каквото мога да се научи и факт е, че на тази година е шампион на България. Само поздравя. Благодаря. Благодаря. Продължаваме сега с националните шампионати в автокроса и ралликроса, която смятате на мястока Кармен Планаро се досираха на второ място пред нашите екипажи в Европейския рали шампионат. За огромно наше съжаление, Кармен не се няма. Господин Кълнико. Специална награда от БФА за Екатерина Стратиева за второто място в Европейския шампионат за дами.
веднага след нея иска да поканя Тодор Славов и Добромир Филипов, новите балкански шампиони на рали за 2013 година. Възстановяването на този шампион се отказа повече от успешно и се надяваме, че от тук нататък тази регионална превара ще става все по-спорна. Кате, върни се, моля ти на сцената. Поздравление за най-добре поставят сигурност в Европейския лиг шампионат и Балканската купа. Благодаря ви. И както може да се усетите, продължаваме с класирането в българския рали шампионат за 2013 година. Гледайте сега на клипчето за рали състезанията, след което предстои последното награждаване за днес. За най-бързия рали шампионат за 2013 година започваме с клас 9. Трето място за 2013 година Владимир Севрински и Васил Николов. Второ място в клас 9 Николай Горделов и Наско Цонев. И първо място Дилян Станков и Младен Карчев. Господин Козаков, писател на Бертаж, ще награди първите трима в клас 9 за 2013 година. Първо място Дилян Станков и Младен Карчев. Второ място Николай Горделов и Наско Цонев. И трета позиция Владимир Севрински и Васил Николов. Още веднъж първите трима в клас 8. Христо Атанасов, Мария Иванов, шампиони, Георги Гърджев и Георги Гърджев на втора позиция. И трето място за Емил Денев и Богомил Денев. Също в края на тази церемония. Още веднъж първите трима в клас 6. Данил Родонов, Динко Георгиев. Второ място за титулния стратегия Добрин Борисов. И титул за Михаил Симеонов и Васил Георгиев.
аплодисменти за промяците клас 6. Благодаря, господа, и продължаваме с клас 5. Трето място в края на годината за Драгомир Друмчев и Димитър Трифонов. Второ място за Антон Титов и Венцислав Мирчев. И първо място за Мирослав Ангелов и Петър Илиев. Слав Мерчев и трета позиция в края на момента за Драго Дромчев и Димитър Трифонов. Павлина Апостола. Второ място за Игнати Савев и Милен Илиев. Първа позиция в края на годината за Георги Василев и Стефан Добрев. Господин Янакиев, това е края на годината, първите трима в клас 3. Титул за Георги Василев и Стефан Добрев. Второ място за Игнати Савев и Милен Илиев. И трета позиция за Стоян Апостолов и Павлина Апостола. Александър Салюк и Евген Червонин. Помните, Евген Червонин, без когото нашите пресконференции вече не са същите. Да. Второ място за Крум Дончев и Петър Юданов. И титлът това бе за 2013 година за Дмитрий Лев и Янаки Янаки. Сериозна дисциплина. Особено искам да поздравя моя стар приятел Женя от Украина, който е дошъл специално
Ради България беше кръг и за техния шампионат и по този повод, вие знаете, че те спечелиха Ради България и се класираха в нашия национален шампионат и затова ги награждаваме тук. Благодаря му, че намери време. Особено ми е приятно да поздравя нашите най-добри пилоти, които в една много сериозна, истинска конкурентна борба можаха да направят един много интересен шампионат. Мисля, че той до година няма да бъде така интересен, тъй като поне информацията е, че господин Илиев ще мине в някаква друга дисциплина или ще стане ръководител, така както ние бехме дълги години. Има нужда и от такива хора, които да помагат на автомобилния спорт. Аз пожелавам на тях, на техните семейства, на техните деца да бъдат живи и здрави, да посрещнат весела и хубава нова година. На добър час! Благодаря ви, господа! Първите трима в клас 2, благодаря господин Анкиев. Сега е ред на отборното класиране в шампионата. Трета позиция с 2013 на Буйла Автомотор Спорт. Второ място Булкан Рейсинг Тим. И първо място за Бул Сим. Ще ни този пол. Що само викате? Пляскайте се. Още наш първите трети имам в отборното класиране за 2013 година. Булсин, Булкам Рейсинг и Буйла Автомотор Спорт. Поздравляем за първите екипажа при шампионата. Булсин, Булкам Рейсинг Тим и Буйла Автомотор Спорт. Благодаря ви, дами и господа. Стигаме сега до последното награждаване и в българския рали шампионат и за днешната церемония. Генерално класиране в рали шампионата. Трето място Александър Свилки и Евгений Червоненко. Както е гъдно става господин Червоненко, ще говори веднага след награждаването, макар и кратко, но не избегваме, знаете. Второ място, Крум Дончев, Петър Йорданов. И първо място в Ръжен Пата на България за 2013 година, Димитър Ниев, Иракия Иракия. Янкият Крум Дончев, Петър Йорданов си получат куртите за българския шампионат, да ти кажа, че тук ще получат и своите награди за второ и трето място в Европейската рали купа, спечели през 2013 година. Да кажа по
няколко думи и нашите победители в Европейската купа и в Национална шампионат, така че Митро, проведе. Здравейте от мен. Честито. Това са хората, които успяха да спечелят Европейската купа. Искам да им благодаря за това, с тях в няколкото състезания, в които имахме възможност да участваме заедно. Благодаря също и на Клум, и на Пепи, разбира се. Благодаря на Янаки, благодаря на целият екип, момчета. Благодаря на всички спонсори. За мен това награждаване е малко по-специално, тъй като от година вече няма да съм тук. В смисъл, аз ще бъда тук, ще ви поздравявам шампионите, но няма да получавам награди. Искам да ви кажа, че така през целия си смислен живот съм обичал изключително много автомобилите и съм се състезавал с много емоция и страст и може би точно това така ме е направило по-успешен. Искам да благодаря абсолютно всички и да ви кажа, запазете емоцията, автомобилите са наистина, може би, спортния уред, който дават най-висок адреналин. И продължавайте винаги да се борите за първите места. Благодаря ви. Браво!